случаи, в които конкретен служител дори не знае, че работи в държавно горско стопанство. Ние сме ги нарекли тъй банкоматите. Защото той всеки месец си получава заплатата, отива, тегли си на банкомат, той не знае къде работи. Не знае къде работи. Как е допускано това? Ами не, то не е допускано, то е създавано. 5500 души имаме в държавните горски предприятия, стопанства, ловните стопанства. 1000 души имаме в изпълнителна агенция по горите. 6500 души. Знаете ли колко лесно е да смениш 500 души, които работят, с 500 души, на които никой не им е виждал очите и всеки от тях да получи бойно поръчение. Но те получават заплата срещу това да се осигуряват гласове. Вие им плащате заплатата и те не работят, а носят гласове. Кога е създадена тази схема? На колко години? Тя отдавна е създадена, но последните 2 години е налагана особено силно, особено агресивно. Да ви върна отново на Агенцията по безопасност на храните. Някой, който не стъпва на работното си място, не знае къде работи, но получава заплата от всички нас. Но не просто не знае. Когато му кажат, ти се водиш при нас в Държавното горско стопанство на работа, той искрено се изненадва, че се води някъде на работа. Пак ви казвам, той е професия банкомат. Тегли парите и си тръгва.